сега към сигнал за забавена спешна помощ в Тетевен с фатален край. Близките на починал мъж обвиняват медиците, че не са предприели адекватни мерки, за да го спасят с мотива, че пациентът нямал медицински документи. Марин Николов е пред болницата в Тетевен с близките на починалия и с позициите на всички страни по този инцидент. Здравей, Марина! Здравейте! До мен са съпругата, децата и роднините на починалия 57-годишен мъж Мирослав Тодоров. Съпругата и сина са преки свидетели на случилото се, тъй като те са били плътно с него в фаталния ден 11 август. Тук в спешния център в Тетевен, център за спешна медицинска помощ, те твърдят, че са го докарали, тъй като се е почувствал зле. Дежурното медицинско лице Тотка Вълчева го е приела, измерила е кръвното му, установила е, че е високо, но вместо да предприеме бързи действия, като даване на лекарства, животоспасяващи действия, въпреки лошото му състояние, тя е поискала от тях документи, рецептурна книжка и епикриза, най-напред към майката. Първо, самото медицинско лице има друга версия, но нека чуем вашата. Тя ми каза, идете, вземете документите, не живеете много далеко, живеете на 10 км. Моя мъж вика, аз ви казвам какво съм заболявала преди 2 години, че получава като инфаркт. Той каза с лекарствата какво пие, тя вика, не, аз искам документите. И седнула там на сеги на масата, пише му там по личната карта и само се взива така и го гледа. И аз му викам, ще врем да ги вземем документите. Рико, път ти ще седиш тука. Той ка звъни на дъщерята, тя ще ги свали. Ама и той след това вика, аз си знам какви апчета пия. И ги казва, тя няма ли къде да чукне, да изкара какво си е пил. Ами застоява за книжката и за прикризите стари да види. Тая жена не може ли да помогне, пиши ми на мъжа ми, че умира, ами иска документа да прецени. След това, аз той вика, че ми се пие водичка и аз кара си нима, той вика, види, ми купи вода от тук, че устата ми е съхна. Добре, нека да чуем версията на доктор Вълчева, после ще се включим отново към вас. Нека да чуем най-напред медицинското лице Вълчева, а след това и позицията на управителя на цялата спешна помощ, която е всъщност шапката на този филиал тук в Ловеч, доктор Силвия Моева. Те ще са една след друга. Нека да ги видим. Той искаше вода, не искаше от чешмата. Викам, не мога друга да ти дам. Като искат да му дам таблетки за инфаркта, ми отказа водата и чакат, че искат вода. Минерална иска. Правихме му ЕКГ няколко пъти, 2 мисля, че бяха или 3. Имаше промени и това ме накара да се направи венозен път и да му се сложи капари. Усъмних се и за това извикахме кардиолог. Кардиолога поиска документи. Той идва, поглежда ЕКГ-то и казва, как каза той, точните думи, няма никакво развитие, вика, защо. А той в същия момент, жена му му дава водата, че той не би ни отказа на мен тази чешмата. И се метна и това беше изхъркано. Дойдоха, да, наистина, хората за тях са си прави. Просто, но това, което поискаха от нас съвет на къде, ние им го дадохме. Ние сме ги насочили към медицински надзор, защото медицински надзор си прави проверка на документи, на медицинска документация, на действия на медицински персонал и така нататък. При една сърдечна ситуация винаги може да се очаква нещо такова, нали? И консултант е имало. Аз за това се въздържам, знам как работи надзора. Тук трябва да кажем, че човекът вече е прекарал един инфаркт и е пил хапчета. Нека обаче да видим неговия син какво казва. Той е бил също с него. Това, което каза госпожа Вълчева, вярно ли е, че му е предлагана вода, но той е отказал, защото била от чешмата? Не е вярно. И че му е предлагана таблетки с тази вода? Не е вярно. Госпожата лъже. Аз лично бях вътре,
Той измериха му кръвното, излезе в коридорчето пред кабинета, седна на носилката, беше прежълтял много. Мина госпожата и му каза, вляз вътре да полегнеш, докато дойде доктор. И през това време майка ми беше отишла за вода. Отвън до на една будка да купи вода, да му даде, че му се пиеш. И аз, той като влезе вътре в кабинета, и аз излязох пред входа на болницата и майка ми влезе вътре. И през това време тя, докато му давала шишето с водата да си пие, и той опуска шишето, пада на земята и... Госпожа Тотка Вълчева в този момент крещи на майка ми, защо разливат водата, а не вижда, че баща ми почива в този момент. И това видяхте ли, да му е правена електрокардиограма? Не, само едно кръвно му е измерено, докато сме били вътре при него, докато е почина. А вие сте подали жалба вече, както сте били посъветвани от доктор Моева до медицински надзор. Какво очаквате да стане? Искам да бъде тая жена наказана. Ако, разбира се, се докаже това, което да, те каза. Да бъде наказана. Което вие каза. Да. Тя е турена там да помага, ня да вика ми, да, дошла да ми се кара, че съм ми намокрила леглото. И аз го питам, какво ти каза, че остаеш ли в отделение или няма. Той казва, нищо не са ми казали, тя ми като дойде доктора, той ще каже. Тук държите един фиш от спешна медицинска помощ. Всъщност, според фиша, има ли отговаря ли на истината? Нека да питаме накратко и дъщерята. Не, не отговаря. Тук според този документ на баща ми е мерено кръвно в 19.50, той почина в 19.45. Няма, аз не знам как му да мерят кръвно на починал човек или да му правят кардиограма, след като той вече е починал. И просто не мога да разберат тук сам с чешмяна вода ли лекуват пациентите. Ще, предлагано ли му е чешмяна вода? Не, че той баща ми само че. Таблетки, по-скоро водата не е толкова, но някакви лекарства. Едно кръвно му мерено, дето може си го направим вкъщи, той си го мери всеки ден кръвното. Той сам може да го мери. Добре, наистина много е ключова тук ролята, ако наистина се намести адекватно медицински надзор, тъй като знаем лекарските грешки, лекарската небрежност са нещо много деликатно за разследване, за доказване и трябва много внимателно да се видят всички факти, документи, дали фактите отговарят на документите, за да не се стига до несправедлива липса на санкция или пък и в другата крайност несправедливо наказание за някои невинни хора, примерно. Тъй като случая е така, един от многото, станали сме свидетели, надяваме се и близките да получат своята истина за случая. Искам да бъде наказана. Това е жена на 73 години, като на моя лекува, дори да се седи вкъщи. Благодаря ви. Олег Николов с информация по този неприятен казус. Надяваме се проверки да установят има ли някаква вина и някой дали е превишил своите права или пък не е оказал достатъчна грижа на пациента, който за съжаление е починал.